Владимир Вълков ще даде начало на този двубой, правило в този момент. За състава на Пирин какво е подготвил? Комбинира с Тешейра. Топката достигна отново от десния фланг. Добро центриране на Ивайло Найлов. Възможност за Локомотив София и ударът на Калоян Кръстев е спасен. Борис Тютюков не успя да си поведе по-добре топката. Затронен бе той от СОС отборник. Ще бъде наред за централния бранител на домакините. А сега другият такъв. Даниел Ками не успя да преодолее още един футболист на Пирин. А изстрела на Симеон Александров е първи. Излизането на Ивайло Найденов повлия на остротата в нападението на Локомотив. Сега на убедителен Ковалев и това ще бъде дуспа. Калоян Кръстев отправи този удар. Галин Минков е човека, който бе фаулиран от Ковалев. Тук в момент, в който развивах теория, в която споменах, че отсъствието на Ивайло има възможността да открие резултата в края на първата част. Сила се Красимир Станоев. Устрел на Краси Станоев. И резултатът е открит в 48-та минута. 1-0 за Локомотив София след точно изпълнена дуспа от страна на Краси Станоев. Стойностния на терена. И отново виждаме хладнокръвното изпълнение на Краси Станоев. В изключително важен момент домакините достигат до попадение на Пирин и какви ще бъдат промените, които със сигурност ще трябва да направи Радослав Митревски и на почивката. Определено този гол ще оживи двубоя и ще накара Пирин да бъде по-активен в предни позиции. А по какъв начин ще се отрази на играта на Локомотив, ще разберем, защото Калоян Кръстев намира Бруно Франко. Достатъчно скорост и позиция в наказателното поле за Локомотив. Не успя Красимир Калоян Кръстев всъщност да отправи изстрел. Толкова остава в Краси Милошев. Центриране е ново. Диме Димов и Даниел Ками са централните защитници. Като че ли Бруно Франко ще действа като ляв краен бранител. А Галин Минков като десен. Карлос Франса прекрасно се обърна. Карлос Франса, Калоян Кръстев иска подаване. Пренебрегнат бе той обаче. Продължава Карлос Франса да владее. Навлиза в наказателното поле. Подаване към Калоян Кръстев. Удара на последния минава на един от основните адресати при такъв тип центрирания. Красимир Милошев. Добро центриране. Опасността продължава да грози вратата на Пирин. Безличното представяне на Юго Комано. Какви рокади ще означава това? Една път да го направи за шести път. Възможно за Локомотив София. Изстрел, спасен бе той с вещина от страна на Максим Ковалев. Фугов удар, след като това подаване за Валентин Николов, струва ми се, може да се окаже изключително важен за сезона на железничарите, защото след подобен тип загуба се правят много промени чисто в игровия облик на някой отбор. Опит на Стойчо Стоев да промени нещо в този двубой с четирите промени, които извърши преди началото на този двубой. За всичко това малко по-късно, защото Симеон Александров е в наказателното поле. Александър Любанов излиза. Бе преодолян, но Симеон Александров прати топката над вратата. Нати пред бързоногия халф на гостите.
Александър Любомов не беше убедителен тук, а изстрела с левия крак преминал над вратата. Със сигурност ще тежи на съвестта на Симон Александров. За играта Локомотив подаване към Карлос Франса бе в засада той, въпреки че прати топката във вратата. В този двой Красимир Миланов в тази ситуация. Виждаме още веднъж на повторение. Сигурно ще бъде преразгледан от чието попадение. Все още продължава да носи преднината Локомотив. Какво попадение обаче от Карлос Франса? Невероятен гол в 82-та минута решава всичко в този двобой. А попадението на Карлос Франса точки. Феноменално изпълнение от страна на Карлос Франса. Изключителен гол. Струва ми се, че това, което видяхме от всичко в този двобой е предрешено и Локомотив София ще запише успех в този двобой. Изстрелът на много силен двобой за Карлос Франса. Не същото можем да кажем обаче за вратаря на Пирин, защото също важи за Локомотив София, защото от струва ми се от първата до последната минута. Димитър Митков сега. Няколко изгодни ситуации. Но успеха, който точно така. В този момент Владимир Вълков узаконява успеха на Локомотив София над Пирин с 2-0, след като